Трябва ли да обясняваме на децата, като те са малки и не разбират? Според мен да. Трябва да отделяме времето и да намираме търпението у себе си и да им обясняваме нещата, разбира се, по начин, който е подходящ за тяхната възраст и за тяхното ниво на разбиране, каквото и да е то. И това е особено важно за ситуации, които за нас са елементарни, които ни се струва, че не са нищо особено. Но за детето те са нещо, което се случва за пръв път, което е абсолютно непознато и може да има и силен емоционален заряд, и детето, когато не е подготвено, не знае какво да очаква, не знае какво трябва да прави, може да му остане много неприятен спомен за цял живот. И не просто спомен, а и много други преживявания, които след това да